Ти познава ли си Букаджи? Не, само на баби. Тия места, си ги пускаш, ще излиза по-лесно според мен. Ако те ключа моста, да, защото стигата върти и всичко. Ема то не трябва малко да поразриеш, да ти лукичката. Так се дръпна на фронтерката, после се бухна. Да дръпна, няма да ти заби. Той Крис кара. Ама защо толкова я... И аз не знам какво толкова е горе. И аз му дълъг, ма го бухнах. Малко излизаш и директно си в... Като на апарат си ли? Айде! Давай! То няма къде да се... Да, там.